Що ги вадиш тия овошки сега? Нали сутринта ги насъди? Ще ги прибирам дома да не ми ги откраднат нощеска. И що се трепеш? Европа дава пари за селските райони. В областната дирекция земеделие и гори питай. Ще си направиш голяма овощна градина, ще я оградиш, няма какво да я пазиш. Оранжерия ще направиш с капково напояване. Аз да взема да отиваме, а? Ти ще ми пазиш дръвчета, нали? Так.